Здравейте, казвам се Тодор Воденичаров, работя за фирма Siemens, ръководител съм на отдел на сектор здравеопазване. Нашата фирма се занимава с проектиране, внедряване, обучение и поддържане на високотехнологична апаратура, всъщност на най-високотехнологичния спектър от медицинската апаратура. Лично аз съм горд да работя за компанията Siemens. Вярвам, че бих могъл да помогна за развитието на нашата фирма, както в България, така и зад граница. Целите, които съм си поставил в България, е да помогна за развитието на фирмата, да създадем екип, който по най-професионален начин изгражда и внедрява медицинските технологии, които са достижения на световната наука. Това, което най-много може би ме радва, е да видя изпълнен готов проект за нашите клиенти, за болниците, за пациентите. Това е, което най-силно ме мотивира в работата ми. Имам докторска дисертация по икономика, на 35 години съм. В свободното си време съм запален скиор, карам колело, ходя да тичам, когато ми остане време. Обичам се разхождам сред природата.